Добре, явно дойде моментът, в който да ви разкажа и малко повече за моят бакграунд и всъщност защо и как започнах да се интересувам от акции, фондови пазари, инвестиране, а даже и криптовалути. И нека да започнем отзад напред, като преди няколко месеца завърших магистратура по международно банкиране и финансови пазари, която защитих с дипломна работа. Темата на дипломната ми работа беше поведенчески финанси накратко. Преди това завърших бакалавър финанси. Двете степени на образование завърших в УНСС, топ университет. Избягвам да се водя от масовото мнение и за мен това е най-добрият икономически университет в България. Точка. Но честно казано, висшето образование просто шлифова знанията ми и ми даде малко повече дълбочина. Първо започнах да се интересувам от акции през далечната 2019 година, като все още нямах 18. След това, удари COVID, нямах какво да правя. Правих си самостоятелно проучване в интернет главно и в YouTube, гледах видеа. Когато пишех дипломната си работа, попаднах на едно проучване, страшно интересно, в което всъщност разбрах, че през 2020 година по време на COVID колективно са били отворени страшно много брокерски сметки. Тоест хората колективно, без да зависят един от друг, са започнали да се интересуват от инвестиране, да си отварят брокерски сметки и да инвестират като индивидуални инвеститори. Предполагам, че просто и аз оцелих тази вълна. Много трудно ми беше да се обясня всъщност как работят криптовалутите и акциите, защото ти не можеш да видиш процеса зад инвестирането и доста време отделих там. Самоука съм, не съм чела някаква книга, която просто да ми кликне в съзнанието. Един от сайтовете, които много ползвах, беше Investopedia. Буквално всеки термин, който срещах, докато си правих моето проучване, проверявах в Investopedia. Там има всички термини, свързани с инвестиции. Много добър сайт. Отделно преди в Yahoo Finance имаше под всяка компания или акция, тикерна акция, като едни групи, където хората ги коментираха и беше много интересно. Сега май не се ползват толкова. Много време висях и там, но при мен нещата се случват малко по-различно, защото аз не обичам да чета и да се подготвям и тогава да пробвам нещо, обратно. Първо си направих регистрация, накупих на сляпо някакви компании, но то в COVID каквото и да купиш, след няколко месеца вече бях на печалба, би било то петрол, авиокомпании или всякакви други компании. Спомням си, че още тогава бях си взела Палантир, но беше супер случайно, на късмет, beginner's luck, и я продадох много рано тази акция. И просто проба-грешка с всичките ми спестявания, които първоначално увеличих, така да кажем, не удвоих. След това изгубих в Penny Stocks. Не ги пипайте тях. Те са за спекуланти. И може би така известно време спекулирах и тествах фондовите пазари. И вече, когато бях в университет, там имахме страшно готини преподаватели и дадоха един много добър съвет. Просто отваряйте и четете финансови новини всеки ден. И което не ви е ясно, търсете, проучвайте. И това правих. И всъщност в университета разбрах колко по-важно е дългосрочното инвестиране и колко по-важно е да си просто инвестиран в пазара, а не да купуваш и продаваш на сляпо. Още от началото използвах Trading 212, след това малко повече ми беше интересно криптото, занимавах се известно време с крипто, после разбрах, че то не е за мен, предпочитам акции и вече след като отново се завърнах на фондовата борса, инвестирам просто дългосрочно. Може би тук е подходящ момент отново да спомена за наръчника, който създадох. Буквално събрах в този наръчник всичко, което исках да знам от ден едно. И ако просто някой ми го беше връчил този наръчник, щях да съм пропуснала цялата тази част с проба-грешка и щях да започна от ден едно да инвестирам дългосрочно и просто да трупам капиталът си и той да работи за мен.